официално да ви обявя, че съм решил да се кандидатирам за народен представител. От коя партия, от кой регион, как, ще разберете съвсем скоро. Но твърдо решен. Провел съм някакви разговори с някого си, поставил съм 3 условия за моята кандидатура. Нито за кампании. Кампанията ми ще мине така, както е минала през последните 5 години, ако мога го наричаме кампания някаква. Има поне 10 области, от които мога да се кандидатирам и съм убеден в резултата си. Но това няма никакво значение. Не може да ма съдите мене за начина ми на изразяване, за красноречието ми, ако щете по някой път, циничното ми. Говорене на фона на това, което се случва в Народното събрание. Няма да съм от ГЕРБ и от ДПС, не се притеснявайте, нито от БСП. Но до тогава съм гражданин и през тези 5 години съм се явявал под формата на гражданин, винаги съм ви призовавал да гласувате, с не подкрепям никого. Да, докато примерно няма някаква форма, в която да потърся вашата подкрепа, що се отнася до мен. Ще видите, може би ще съм най-цветния народен представител. Човека, който ще е най-малко в сградата на Народното събрание. Ще е най-много на терен.